Then I'm a servant of God. И след това аз съм служител на I Бога. come to wash your feet. Аз мога да ви измия нозете. Because Jesus came to wash our feet. Защото Исус дойде Amen. да измива нашите нозе. He's not coming to overrule you. Той не е дошъл да ни притеснява и да ни смачка. He came to wash your feet. Jesus. Той е дошъл, Исус, да измие нозе. Той е дошъл да ни служи. Can you imagine that Jesus, Може ли да разбереш колко Исус, the King of Kings, царят на царете, the Lord Almighty, Бог всемогъщ, value so high Той те цени толкова много, that he washed our feet? че даже се смири и може да и изми нозете. What a humbleness. Чрез смирението, What a love. чрез любовта. I must confess something. Аз искам да споделям нещо. I'm addicted to Jesus' love. Amen. Аз съм зависим от Божията любов. I cannot live without him. Аз не мога да живея без Него. He is so good. Той е толкова прекрасен. Sometimes when I was not always did it totally good, Понякога аз не съм тотално добър, not by purpose, не заради нещо, but I didn't know it. неща, които аз не знам. The Lord washed my feet and he correct me. И Исус, чрез Неговото смирение и любов, Той измива нозете ми и със Словото си ме коригира. We all need correction. Ние всички имаме нужда от корекция. We all are on our way with Jesus. Ние всички трябва да бъдем покорни и смирени на Исус. And I saw when I was sitting there, Когато аз седях там, аз видях в духа, I saw a vision. аз видях едно видение. Because I'm a son, a child and a servant, but I'm also a prophet. Защото аз съм син, дете на Бога, слуга и също и пророк на Бога. I'm a seer prophet. I see many visions. Аз съм пророк, който вижда видения. And I sitting there, I saw a beautiful vision for Bulgaria. И аз седях тук и аз видях прекрасно видение за България. And what a country, a beautiful country, beautiful people. Amen. И аз видях прекрасна държава, прекрасни хора тук в България. I'm touched by your heart. Yeah. И аз съм докоснат от вашите сърца. Yeah. And I saw a vision. I saw like a big lake, but it was heavily, like a heavy lake. И аз Like of the видях Holy Ghost. Yeah. как като небесно, какво Like беше? a river of life, like a lake of life. Небесен водопад, аз видях водопад и като река на живот Yeah, from the Holy Ghost. от Святия Дух. Yeah. It was not earthly. It was not earthly. Не беше мръсна водата, беше чиста водата. It was spiritually. Yeah. Това беше духовно видение, духовно нещо. And I saw it here in this place. И аз видях тук, на това място. Yeah. And the Lord said, I saw open 8 lakes in Bulgaria. И аз видях, че се отваря небето за живата вода, която идва от трона на Бога за България. Because if you don't drink, Защото има нещо друго. Ако ти не пиеш от живата вода, and especially with this warm weather, и специално ако не пиеш вода в това топло време, maybe you can 3-4 days without drink, but then you get in trouble. ако 3-4 дена не пиеш от водата в това топло време, ще ти бъде много лошо и много трудно. If you have early water needed for our body, Ако ти пиеш на правилното време вода за твоето тяло, how much more we need the Holy Ghost, the water of life of the Holy Ghost for our soul. тялото ще се освежи. Още повече, колко повече ние имаме нужда от освежаване на Святия Дух, от Светия Дух. I saw 8 big wells, like lakes and rivers going open in Bulgaria. Аз видях като големи води, които идват от 8 страни и реки, които идват в България като реки на жива вода. And the Lord said, I'm going to give Bulgaria rest and living water.
И Бог каза за България, аз ще дам на България почивка чрез живата вода. And I saw no people there. There were no people yet. Но аз не видях хора, които да бъдат около реката. And I saw a big angel flying to one of the lakes of glory. И аз видях един голям ангел, който едното му коляно беше в реката. And he had like half bucket, like a bucket for water. И той имаше в ръката си нещо като бакет, като кофа With water, yeah. с вода, която грабваше от реката. And he was taking this bucket of water of life. И той взимаше от реката на живота, от реката в кофата. And I saw he threw it over a church. И Water той, of life. той изливаше от тази река върху църквите, върху църквата жива вода, изливаше върху църквите да бъдат освежавани. And I saw sparkles coming over, light coming over the church. И аз видях светлина, която идваше върху църквите и вътре в църквите. Well, Bulgaria is so beautiful country, so much beautiful people. България е толкова прекрасна страна и толкова прекрасни хора има в България. But it's also many times attacked. That suffering was heavy for Bulgaria. Но също имат много атаки тези прекрасни хора. И много хора минават през sacrifice, през изпитания, минават през страдания, пред трудности. And the water of life made you come to life again. Amen. Но Amen. когато идва реката и водата, живата вода върху тях, започва да излива живот вътре в тях и да ги изцели от състраданието, от страданието и от изпитанието. The Holy Ghost shall heal the heart of Bulgaria. Святия Дух иска да дойде и да изцели сърцето на България. And many, what I sense that many Bulgarian Christians sometimes think, can this happen? Is it possible? Yeah. И Amen. понякога много хора си мислят, как? Възможно ли е? Възможно ли е това? Как е възможно това нещо да стане тук в България? And the Lord said, yes, it is possible. И Бог казва, да, това е възможно, всичко е възможно. By the beautiful cross of Jesus Amen. От прекрасния кръст на Исус and this holy word, и от прекрасното Слово на Бога Amen. streams of living water come out of you. Amen. идва живата вода чрез Словото на Бога вътре в духът и в душата ти да те освежи и да излиза от тебе. You need the Holy Ghost. Ти имаш нужда от Святия Божи Дух. We cannot live without the Holy Ghost. Ние не можем да живеем без Светия Дух. We don't understand this word without the Holy Ghost. We cannot Ние не можем understand да it. разберем какво е писано в Божието Слово и в Библията без Святия Дух и Неговото откровение. It's a supernatural book. Това е свръхестествена книга. The Holy Ghost can make it alive in you. Святия Дух може да ти даде живот вътре в теб. The Holy Ghost heals your heart. Святия Дух може да изцели твоето сърце. The Holy Ghost bring you by Papa, Father in heaven. Святия Дух може да те привлече до Небесния Отец от небето. The Holy Ghost shall show you Jesus. Святия Дух може да ти открива Исус Христос. And the Holy Ghost is humble. Святия Дух е смирение. Хора, които ходят в Святия Дух, те са смирени. He shall always show the Father in Jesus. Amen. Той винаги показва Бог Отец в Исус Христос. And I want to end a little bit the child there on your lap. The child. Yeah. Също аз искам да дам пример. Детето, което е на твоето коляно. It is saved by Mama and by the family. То е спасено от майката и от семейството. Yeah. And I was thinking when I was sitting there, there are going to be many things going to be broken off your shoulders away. The yoke shall be broken. Amen. И когато аз седях тук и слушах Amen. Словото на Бога, аз усетих в духа си как много
трудности, много трудно бреме, в което носиш на раменете си, в семейството си ще бъдат разчупени, ще бъдат разрушени тежести върху теб. And he used apostles and prophets to break these yokes of your life. И той ще употреби апостоли и пророци да разрушават хомота в твоя живот, тежестите в твоя живот и твоята съдба. Was the anointing of the Holy Ghost breaks the yoke? Защото помазанието на Святия Дух разрушава хомотите. He wants to give you so much rest, like David. Той иска да ти даде почивка като цар Давид, да се наслаждаваш в неговото присъствие. David said, I was like a baby by the father. И цар Давид казва, аз съм бил като бебе, който е в ръцете на своя баща. As a young baby was by the mother on the chest. That's in the Bible. Както малко дете, което се учи от майка си, когато сме в Божието присъствие, така сме и ние в ръцете на Бога. God shall give Bulgaria rest of the enemies. Бог ще даде на България почивка от враговете им. And it begins by you and me. И всичко това ще стартира чрез теб и мен в молитва. Just pray on the Holy Ghost. Просто молете се в Святия Дух за България. 20 years ago, I was laying a piece of, I was not conscious of it, but I was laying something down by the cross of Jesus. It had to do, I didn't know that it was in my heart. There was a little bit pride in my heart 20 years ago. Преди 20 години аз не съм знаел, аз съм бил в служение, докато не паднах в нозете на Бога, аз не видях, че в моето сърце имаше гордост. And I knew by the cross, and I was all converted. I knew. I said, Lord, take it away out of my heart, И please. след това аз коленичих пред кръста на Исус и казах, Господи, вземи, премахни тази гордост от сърцето ми. Take it away, Lord. Премахни я, Господи, от сърцето ми. I want to look like Jesus with the fruit of love and Аз kindness искам and да бъда glory. като Исус и да нося Yeah. плодовете и на Неговата любов. Yeah. And the last thing, И and then I became lighter. И последното нещо, аз видях как тъмнината се махаше от сърцето ми и гордостта и дойде светлина от присъствието на Бога в моето He сърце. healed my heart, he healed my pain, and the pride I laid down by the cross, and it was gone. И Той изцели моето сърце и Той изцели моят дух, защото гордостта си тръгна от моя живот. This is not only for salvation. Това не е само за спасение. This is for how you can become who you are in Christ. Amen. Кръста също символизира кой си ти в Христос. Не само за спасение, кръста носи и смирение пред Бога. Love and humbleness make you light. Любовта и смирението ти дава светлост в Because I have no Господа. heavy burdens anymore. I almost fly almost. И след това аз почувствах, че всички тези тежести паднаха от мен и аз се почувствах като че ли като че ли летя. Станах като птичка. Олекна ми на душата и на духът и на тялото. Want the devil of people cannot do nothing with people with love and humbleness. You have nothing. Дявола не може да направи нищо с хора, които се смиряват пред Бога и са смирени, изпълнени с любов, с единство с Бога и в смирение. Дявола не може да докосне такива хора. And the last thing, the light of the Holy Ghost. И последното нещо, което искам да споделям, светлината, която е от Святия Дух, идва вътре в нас. Want to make Bulgaria light. You want to make you lighter. Иска да дойде при тебе, да занесеш тази светлина и иска да направи България да ходи в светлината на You Господа. not go like this, you know, oh, the life is so heavy. Oh, it's so heavy. За да не ходиме, живота е толкова тежък, живота е толкова тежък, а имаме нужда от Словото на Бога и от светлината на Господ Исус The Христос. Word of God, the cross and the Holy Ghost. Словото на Бога, кръста на Господ Исус Христос и светлината, която идва от Святия Дух, It's a way to life. това е живот, To life. това е път към живот. Come to freedom.
път към свобода и We освобождение. are born to be free. Ти Amen. си роден да бъдеш свободен Amen. и да бъдеш освободен. Jesus says, take my yoke upon you. Исус каза, вземи моето бреме върху себе си. My yoke is light. Моето бреме е светло бреме, е осветлено. And throw every yoke that is heavy down by the cross. И Yeah. аз ще разруша чрез кръста всяко тежко бреме в живота ти. Yes. I'm gonna say some words I get for there on internet people. I get some words for you for people that are Вие, watching. които гледате по интернет, аз имам пророческо слово, което искам да ви дам сега в момента. Святия Дух ми говори за вас. Yeah. There's a woman who watching, Има жена, която гледа. and there's something you cannot get children. Има жена, която в момента Святия Дух говори, която няма деца. Yeah, and there's something. A woman have like maybe you can help me on. Woman have like where the eggs are in the, I don't know how you call it in English, you know? In the tubes. In the tubes, yeah, the tubes, yeah, the egg tubes, yeah. Oh. The fast. Има проблеми в половата система, в яйчниците. Има жена, която е болна и не може да се изправи. And at this moment, Jesus healing that. В този момент Исус изпраща изцелително помазание точно сега. And you also have 3 children. Има някой, който има 3 деца. And the first is coming the other year. Yeah. И Бог ще те благослови с 3 деца. Първото ще дойде следващата година. I prophesy 20 times over children and they're walking outside. И аз пророкувам 20 пъти върху деца, а върху жена и след това се раждат деца. I saw in a big service, I saw it in a vision and I think, Lord, what I'm seeing. I saw 2 tubes and the eggs was not coming out and then the eggs came out. And then the pastor on the stage said, there's a woman there and your eggs are coming out because there was a blockade. And I saw it before. Praise Аз God. виждам жени, на които не са могли да имат деца на големи служения, конференции. Аз съм пророкувал и след това апостолите дойдоха при мене след известно време и казаха, че това беше невъзможно, но Бог даде възможност да се родят деца, да се родят деца. And there is a man, but also a woman. Well, first I thought on a man, but it's also a woman. 2 persons, a man and a woman. You have heavy pain in your neck. Но Heavy. има също в момента хора, които гледат, мъж и жена, които имат тежко заболяване в врата и в главата. And I pray now. И аз се моля сега, In the name of Jesus, в мощното име на Исус I Христос, break the yoke of your shoulders. аз разрушавам всеки хомот върху твоите плещи. You carry many things, Ти носиш много тежести. and God break it from you off. И Бог точно сега разрушава чрез помазанието хомота и тежестите върху тебе. And the Holy Ghost blow freedom over your neck and be healed in Jesus' name. И Святия Дух сега идва и идва върху тебе с вятър и започва да изцелява врата ти, главата ти и също има хора, които в коленете имат проблем. Every nerve in your neck, I command you to function like Jesus has made you. И every нерв всеки нерв в твоята глава и в твоя врат, аз сега заповядвам да започне да се движи и да функционира всеки нерв и всяка клетка в името на Исус Христос. Амен. And there is someone also, the right big toe is going to be healed. There is something there. God going to heal it. Yeah. Thank